Здравейте, аз съм Велкером и днес играме Майнкрафт за PlayStation. Ще има стрим на GTA и оправих си го. Ето, виждате. Опа, чакайте. Ето ме. Нямам никаква броня. Само това, че малко се развих. Ето какво е. Това само имам. Чакай. Ето това само. Не искам да влеза. Само да ви кажа, това е за PlayStation демо, защото в смисъл не съм я купил цялата. После ще ви покажа откъде. Да, влизате да. Така. Сега. О, не, трябва ми камък. О, не. Ама! Да береме малко камъче. Ще съберем 10, 20. Ако не ни се чупи кирката, защото знаете дървената кирка колко е тъпа. И малко батерия, така че това няма да е много дълъг клип. Поне 15 минути, даже 9 може да е, не знам колко ще е. Какво ще видя? Камъче. Идваме. Чакай, не. Така. Аре. Омага, хора! И омага ще лад. Чакай бе, знам, ще си направя. Мале, искам и каменни неща. И печка ми трябва. И печко. Така, не сега ще убия това песе. Къде е бе? Арбе, грух. Моли. Айде да пожалки. Опа. На GTA 5 и Алекс ще участва, само че той няма да играе, защото не си е вкъщи някъде. Само ще си говорим. Иначе ще има клип с него, маля колко събрах. Да блокче. Точно. Аре, тичай, геройче! Сега къде ми е крафтинг тейбъл? Ето го. Юп! Така, едно честче. Една кирка. Добре ли? Така кажи. Така. Киркица. Така. Две. Друго каменни вече неща. Пръчки. И простички ще им направим. Един стаки 5. Така. Като ми трябва. Извинете. Каква разлика има? Сега всичко повтаряме. И то. Печка да направим. Печица. Я да им отключил ли се? Бе,
ще ми се включи. Yes, не ми се. Искам да видя честа. Направя малко спринтове. Деца. Ма защо като завивам се стера? Овцо! Благодаря ти, една овца. 2 даже. Мечле. Не може така. Мечле! Тука. Тука. Намахва сладър, читай да умри. Кой ще кажеш? Умри, ма, овцо! Така. 2. Само още една да дойде и сме готови. Така да направим с такова нещо. Ще искам. Аре! Твърди, моля ти! Няма. Овцо! Мама, иде, майка. Готова си, легло за разправя. Али най-първо... Ох! Мога крафти тук. Тук. Печката. Лесно топката бяха. Къде е чиста? Къде го сложи? Правим, че ме е нужно за това да се получи. Даро! Разбира се, дърво, бе! Искам само
събираме това за проект, приключвам клипа и за да ви покажа откъде да си стегнете играта. Play Store, ако някой го знаят. Спрете го сега. Play Store, ако... И сега махаш от играта и почвам сега и почвам да ви показвам, само да видя нещо. Само исках да видя дали съм сега нали от тук сте Games. Ето там на джойстика пише Games. Давате два пъти надясно и давате надолу ето това Play Store. Влизате, ама трябва да имате регистрация в PlayStation. Аз имам и много. Защото ако нямате, няма как. Ако искате пробайте, ама ще ви иска първо на каквато първата си дадете. Така, влизате. Айде бе! Значи няма батерия. Влиза. Ето тук Games, аз ще ви кажа на кое. На третото натискате го, цъкате демо, ето това, под това, ето това натискате и сега ви се появяват, имат 2016 много игри, сега ще ви покажа Minecraft как се тегли. И всяка седмица има по нова игра, по една нова игра. Ето е Minecraft. Натискате тук. Натискате долу. Долу. Не горе, защото ще я купите горе. И ще ви трябва пари. И това бе всичко от мене. Дано да ви харесва клипа. Абонирайте се, защото и това бе всичко от мен. Чао! Чао!